Как да го обясня? Че той дори на кръста. Някога размишлява ли си в умът си, в сърцето си, в душата си, защо Исус отиде на кръста? Защо Исус отиде на ада? Защо Исус възкръсна? Чуйте, този, който грешни си. Ние един няма праведен тук на това място. Има един праведен, който казва Библията. И това е Исус. Онзи, който не знаеше грях. Исус бе наказан, Бог го обича. Наказанието на Бога, ти трябва да страдаш. Ти трябва да живееш за Него. Ти трябва да го проповядваш. Затова днес присъствието на Бог и Святия Дух е тук. Позволи на Бог да очисти сърцето ти. Позволи на Бог да очисти домът ти. Позволи на Бог да очисти децата ти. Защо? Исус е наблизо. Последни времена живеем. Няма да използвам мъдри думи. Павел казва, няма да използвам мъдри думи. Да не се лиши Христовият кръст. Понеже би за уния са съблазън, а за нас е Божията сила. Амин. Погледнете Словото. Припомни го. Може би до момента го гледаш. Може би това е едно слово, една Библия, една хартия, но тук е успехът. Тук е надеждата. Тук е животът. Тук е пътят в тази Библия. За това, че твоето покаяние днес, ако чуеш гласа на Святия Дух, не се закоравявай твоето сърце. Отвори, за да може Бог да дойде в живота ти. Исус за 3 години ме е променил. Откакто се покайвах, една секунда тази Библия не се отдалечи от устата ми и от сърцето ми. Защо казваме в Исус Навиев? Тази книга да не се отдалечи от живота ти. Ако тази книга не се отдалечи от устата ми, ще бъде ли успешен? Да. Ще имам ли добър живот? Да. Ще търся ли Божието присъствие? Да. Защо? Защото Бог помазва. Пазете помазанието. Днес може би врагът е зазорен. Той е зазорен. Погледнете кварталът. Затова Исус даде това слово. Преди да го отворя, да го чета, Бог иска да ви изважда. Защото Той дойде през своите си, но неговите не го приеха. А не на тези, които го приеха, даде право да станат Божии деца. Тези, които не се новородиха от плът, нито от кръв, нито от мъжко пожелание, но от Бога. Днес може би да кажеш какво е новорождение. Новорождението, че това не си ти. Това е Исус. Амен. Който живее в тебе. Новорождението е Святия Дух. Новорождението, Той. Може би ние имаме много закровени сърца. Може би нашите сърца не искат да се обръщат към Бога. Защо? Че си грешен? Че живееш в тъмнина? Че живееш в беззаконие? Искаш да се очисташ? Никак няма да се очисташ. Искаш да си свят? Няма да си свят. Който прави свят? Святия Дух! Алелуя! Защото имаше един Петър. Ходеше 3 години и 5 месеца с Исус. Може да ходи, но нямаме сила. Нямаме смелост. До някъде гледаме във вълните. До някъде гледаме в бурите. Днес може би всеки гледа в бурята си. Днес може би всеки гледа в проблемът си. Днес може би всеки гледа клетката си. Нямаме една клетка. Да знаете, братя, Петър имаше една клетка. Не можеше да се отвори. Когато Исус му каза, ще се отречеш от мене. Този, който познава умовете, този, който изпитва сърцата,
няма 6 сила. Ще се отречеш? Не!